Замислял ли си се, защо истината днес не просто се отрича? Тя се мрази. Не се обсъжда, не се търпи, тя се напада. Библията дава отговор, който е неудобен, но точен. Светлината дойде на света, но хората обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха зли. Истината не се мрази, защото е лъжа. Тя се мрази, защото разобличава. Истината не крещи, тя просто стои и показва кой си всъщност. Затова, когато Библията се чете, някои се променят, а други се ядосват. Защото Словото не гали съвестта, той я събужда. Исус Христос каза ясно: ако светът ви мрази, знайте, че мене мразеше преди вас. Светът не мрази религията. Светът мрази истината, която казва: ти не си Бог. Не всичко, което чувстваш, е правилно. Не всяка моя истина е истината. Днес истината се нарича омраза, а лъжата – толерантност. Грехът се оправдава, покаянието се усмива. И Библията го беше предсказала. Ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение. Истината днес не е забранена със закон. Тя е притисната със срам. Ако кажеш истината, си краен. Ако стоиш на Божието Слово, си проблем. Но Исус не каза: истината ще ви направи популярни. Той каза: истината ще ви направи свободни. И ето защо истината се мрази. Защото свободата започва там, където свършва самооправданието. Светлината не унищожава тъмнината. Тя просто я разкрива. И въпросът не е защо светът мрази истината. Въпросът е: готов ли си да я приемеш, дори когато изобличава теб?